Книгата «Императрица Мария Федоровна» от Кристофър Гортнер разказва историята за живота на София Фредерика Дагмар фон Шлезвик Холштайн, Зондербург, Глюксбург. Тя е принцеса, дъщеря на датския принц Кристиян и на принцеса Луизе. Но не като принцесите в приказките или поне не като онези, дето живеят в разкошни дворци и спят в легла с балдахини. Малката Дагмар, която наричат Мегалено Мини и нейните четирима брати и една сестра, Играят с децата на улицата. Майка им кърпи с късаните им чорапки и им облича омалели дрешки. Защото принц Кристиян е обеднял благородник, макар и роднина на краля на Дания. През 1853 обаче живот ти се преобръща. Датският крал Фредерик, останал без дете, обявява баща и за свой наследник на престола, и семейството получава изведнъж кралския дворец и кралските богатства и кралските почести. Свикнали да бягат волно по поляните, Дагмар и нейната сестра Александра трябва да спазват дворцов протокол. След 10 години за двете момичета и техните братя, години на обучение в кралски манери и поведение. Крал Фредерик умира и баща им Кристиян сяда на трона на Дания и се заема не само с управлението на държавата, но и с сватолстването на шестеси деца. Дагмар не остава на страна от въжделенията за сродяване на баща си. За ней съпруг е спазарен руският престолонаследник Николай. За разлика от сестра си, обаче, Дагмар се влюбва от пръв поглед в бъдещия си мъж, елегантен, внимателен, поетичен и еродиран. На 22 април 1865 князът умира от туберкулоза. Неговото последно желание е Дагмар да се омъжи за по-малкия му брат, великия княз Александър Александрович, бъдещият император Александър III. Мария Фьодоровна и император Александър III имат 6 деца. През февруари 1917 в Русия избухва революция. Мария Феодоровна научава за убийството на синовете си, снаха си и внуците си. До края на живота си, тя отказва да повярва, че двамата и сина Николай и Михаил, и снахай Александра и внуците й са убити. Книгата императрица Мария Фьодоровна от Кристофър Гортнер разказва за едни времена в Русия, в които властта, борбата за територия и войната са водещи, а убийството е начин да оцелееш.